си страхопочитание и възхищение, защото небесният поток на култура се строява. Към възродителя на карнавала на новото време Слави Волев, миналата есен се присъедини дългогодишният сценарист и режисьор на програмата Иван Тичев. Сам няколко месеца след като тя навърши 100 години. Ето го Иван, който вече не е между нас. Отново облечен с традиционния си шарен костюм, пенсионирана точно преди 2 години, сега тя отново се появява, разтегнала се почва да става много красиво. Добре дошли, Астрея, Велико Търново! Ножицата штракна и котката се раздели с опашника си. Ето, че и съвсем официално давахме началото на Карловския карнавал. Аплодисменти! Всякъде виците се а сега нека се подадаме на простотата на децата, които се задават и сумовете се свеят за един по-пъстър свят. А тези, които виждате в момента, са възпитаниците на Елиза Ковачева от Школата по изобразително изкуство Елиза Арт. Те рисуват мира, синьото небе, щастието и Една страшна сглобка се подава тук. Дами и господа, тук най-първо се представя сценариста на карнавала Ангел Иванов. Аплодисменти за него, нека да чуем. Без теб сме нищо, а да се върнем сега към сглобката, май. Какво виждаме? Виждаме голямото прасе, което ни се дарява лияте си рисувани герои от анимационни филмчета или сериали. Първи са учениците от училище Христо Ботев. Можете да тръгвате. Правете бургери, не война! Съвсем спокойно можем да кажем, че този карнавал е световен, защото виждате, че китайците взеха участие в него. Виждаме ги с техните традиционни костюми, с облеклата, с драконът, с цялата символика. Благодарим на Китай за специалното участие. Така нашият карнавал вече е световен. Дани, дано само да не се донесе някакъв кетър, да речем пилепи ала 2, защото следващата година отново ще ви заявят. Сега, когато ви попитате какъв беше карнавал, след вече спокойно можете да кажете. Извалът беше извън Семен. Точно. Нищо чудно опитите за зачеване да се подновят и след изборите. Улица се замили Мопед Шоу, преценете сами и хвастал
редове танци, Иерусалим вижда нито един празник без тяхното красиво участие. Пътуват за турнета в цялата страна, а хората се наслаждават на тяхното изкуство. Те умеят да танцуват с поклони, знамена и флагове. Фанфарния оркестър, който има при тях е примамно. Обръщам поглед към моите любимци от основно училище Рамбо Синек, които ще ни разкажат една история от семейство Симпсън. Това са малко пораснали деца, макар и да върви. Тук са Холмър, Марч, Барт, Лиса и другите рисувани герои. Семейство Симпсън се почува с това, че фиксационално франкуват събитията, които впоследствие се случват в реалността. Например, президентството на Доналд Тръмп в САЩ, епидемията Ебола и различни технологични новости. Имат и предсказания за ядната война, но е време сценаристите на сериала да напишат епизод, който военните крайни и съобщо на всякакъв. Толкова упражнение. Мис и мистер Макси. А сега Дани с тебе ще надникнем на едно много дискретно място. Под тогата на най-новия конституционен съдия Десислава Атанасова. Аз няма да надниквам. Ти ще снимаш. И там под тогата ще забележим много известни личица, като това на Бойко Борисов, на Пеевски, на Ахмед Доган, на Иво Прокопиев, на Валентин Златев, на Маджо. Всички са се спотаили под тогата на Деси. Мечтая си за такава тога. Тя е много голяма. Представи си колко хора ще мога да крия и на представление какви неща ще правя. И бам един, бам втори, бам! Има едно не случайно, когато има за цел справяне с предизвикателствата на енергийния пазар. Йофи Триумски! За училище Йофи Триумски! Фестивална и карнавална култура. Тук става дебел. Сърдити старшите. Така се нарича следващата картина, в която виждаме двете познати лица, които ще се борят на есенните президентски избори. Доналд Тръмп и Байден. Всъщност, това е полемиката между първия, който се ръкостиска с безизвестни присъстващи, спъва се, губи се. И другият, който очевидно е по тънката част и също преди изборите ще има проблеми. Пенсионната система в САЩ предлага много възможности, например да станеш президент. Ето, СЗО препоръчва превенция срещу старческата деменция. Борят се USAFA за тази работа. Сериозно. Знаеш ли какво ни казват следващите шоумени? Не знам какво казват, ама аз се качвам. Тук е моето място. Качвай се горе. 90-те години изобщо не са си отивали. Още тук са тези категории.
Точно, само извинявай, Светле, да кажа на жената, не се доближава много до китайците с него. Ние си